Има ли възможност за кабинет в рамките на 50-тото Народно събрание? Питаме Станислав Балабанов от Има такъв народ. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, здравейте. Господин Балабанов, има ли как да видим стабилно управление, когато всеки казва, ама с моя мандат? Когато виждаме толкова ултиматуми и условия? Те ултиматумите и условията ги поставят, наблюдавам така работата на 50-тия парламент отскоро, извън Има такъв народ, всички останали политически формации. Изключително тежка е политическата криза в България, че си повтаряме и ставаме нарицателни, може би, но това е абсолютната фактология. 7 избора, възможно и 8 да предстои. В такава ситуация трябва да се действа държавнически, разумно, практично, по възможност с разум, за да може въобще да се стигне до някакъв край, резултат или ефект. Ако не бяхме дали възможност на 50-тия парламент да стартира въобще работа, тази вечер може би щяхте да ме питате до кога ще продължавате да водите политика на инат, примерно. Или защо блокирате българския парламент, пък по хората са ви избрали точно там, за да работят. Добре, отпуши се работата на Народното събрание. Ми беше фундаментално важно в тази ситуация да дадем тази конституционна възможност да стартира тази работа. И Борисов ви благодари за жеста. Аз не мога да коментирам думите на всеки един политически лидер. Така е преценил, така го е направил. Но Има такъв народ, извън неговата благодарност или критика на някой друг, който е стоял отстрани, или упорките на някакви социолози, анализатори или политолози, които в продължение на седмицата, дори още по време на предизборната кампания за 50-тия парламент, казваха, че едва ли не Има такъв народ е част от новата сглобка, че едва ли не ние сме смокиновия лист на ГЕРБ и ДПС, се оказаха абсолютни аматьори в прогнозите си за пореден път. Тоест, ясно разграничаваме хода ни чисто с разум и държавническо поведение да дадем възможност на парламента да стартира от политическата подкрепа за кабинет. Много му се искаше на Кирил Петков и Асен Василев. Стояха в залата и си казваха, ей сега е момента, Има такъв народ да подкрепат ГЕРБ и ДПС, за да може ние, най-отицин да ни го напише после на едно листче, и да излезем да кажем, вие видяхте ли, че това, което казвахме, се случи? Има такъв народ, проекта на ДПС, дългата ръка на ДПС и прочее. Само, че тезите увиснаха. Има такъв народ за пореден път. Сега използвам вашето студио, но и днес и след консултацията с президента го казахме, ще ви го кажа и на вас. Надявам се да ме разберете. Аз знам, че вие ще ме разберете, но да бъдете ретранслатор към зрителите. Има такъв народ. Няма да подкрепи първия мандат на ГЕРБ. Няма да подкрепи каквато и да е форма на предложен политически кабинет на ГЕРБ, на малцинство, на коалиция, на некоалиция, на сглобка, на каквото се сети. Ако той пропадне и така не срещне подкрепа от другите политически формации, сегашната ситуация показва, че втория мандат ще стигне до Движението за права и свободи, тъй като те са втора политическа сила. И там ли също? Има такъв народ, ще направи абсолютно също. Да изключа и минималните съмнения и на двете гласувания, ако се стигне до двете гласувания, нали, ще бъдем всички в залата в Народното събрание като парламентарна група. Няма врътки против. С кворума да прави. Да, да изключим и тази теза. Няма да има никакви врътки с кворума, никакви врътки, да, такива парламентарни и прочее. Ще гласуваме против. Каквото да и да предложи различно, евентуално Борисов. Ма каквото и да предложи различно, ние сме го казали. Първи и втори мандат от името на Има такъв народ. А ако се откаже от идеята за премиер-министър, външен министър, министър на отбраната, ти каже, какво ще седнем, ще договорим. Фундаментална разлика в начина на поведение и мислене в времето по отношение на всичките тези политически субекти, за разлика от хора, които излъгаха избирателите, за да защитим над 128 000 български граждани, които дадоха доверието си за Има такъв народ на тези избори. Ние сме единствената политическа формация, която всъщност порасна в 50-тия парламент, за разлика от останалите. Няма как да излезем и да кажем, вие не означавате нищо за нас, ние в името на властта и възможностите ще ви излъжем. Аз се казвам Кирил Петков, нито се казвам Асен Василев. Аз се казвам Станислав Балабанов, заедно с Тошко Йорданов, колегите и господин Трифонов, което сме казали в последните 3 години.
ние ще го отстоим. И тук идва възможността за вариантите след това. Сега, ако не ви даде президента третия мандат, бихте ли подкрепили нечий чужд трети мандат, например на БСП влизаме или на Възраждане? Влизаме или тук на Велике, в сферата на хипотезите. Ще ви кажа защо. Първо, не е сигурно дали ще го даде на Има такъв народ. Ние днес изразихме желанието си пред него, но той е независим в една независима институция и той ще преценява. По принцип, избора му е съсредоточен в останалите политически формации, знаете. Да ги разгледаме набързо като опции в публичното пространство. Опция едно. Продължаваме промяната, демократична България. Те не го искат май този мандат. Тъй като са трети. Не, говоря за решение на президента. Те могат много неща да искат или да не искат. Те са и трета политическа сила. Трета политическа сила. Точно така. Така. Президента преценява примерно да го даде на тях. Няма да е логично при положение, че той ги определи като шарлатани, даже в предишния парламент, когато им даваше задължителен мандат, каза, ако ми позволява конституцията, не искам да ви давам и задължителния мандат на вас. Да, и те не го и очакват. Така че шарлатаните, ако обичат, там в историята на политиката, където им е мястото. БСП имат в момента тежки проблеми вътре в парламентарната си група, т.е. не знам доколко легитимно ще бъде връчването на БСП за мандат, тъй като те имат проблеми в самата им група. Възраждане. Фундаментално противоположно противопоставяме политически ценности и идеи с Продължаваме промяната, а излезе Костадинов да говори за това как е преговарял с тях за коалицианти ГЕРБ и ДПС. Те отрекоха и днес в студиото. Ами, аз не знам въобще дали са се водили такива разговори, но наблюдавах днес пленарния ден в залата. Не искам да използвам епитетите и определенията, с които се замерваха Възраждане с Продължаваме промяната. И на база това, което видях, е абсурдно въобще да водят разговори за съвместно управление. Така че и по тази линия, според мен, се изключва възможността. Войните на светлината са някъде в филмите, старите антични филми, нали? Ако се стигне до възможността, пък най-малката партия да получи мандат, влизаме в хипотеза на, как да кажа, на нещо несъществено въобще по презумпция. По-добре си ходи на избори. Така че, решение, разбира се, на президента. Ние от Има такъв народ в тази ситуация. На база политическия ни опит и бурното ни политическо развитие в последните 3 години ни показва в тази ситуация, че ние трябва да се опитаме да намерим алтернатива и възможност да предложим изход от политическата криза. А разговори започнахте ли, господин Балабанов? Единствения ни... Неофициални, разбира се. Не, защото ние искаме предварително да поставяме червени линии, да минираме процеси, които и не зависят на този етап от нас. Единствените разговори, които сме водили, бяха тези, на които ние отидохме от парламентарна гледна точка да изслушаме колегите на първата политическа сила. Само да върна тук за зрителите и тези, които си мислят, че нещо невероятно задкулисно се е случило на тези разговори. Искахте ли някакви постове на тези разговори? Не по никакъв начин. На такива разговори бяхме и в 49-я парламент. Само се спомнете, когато ни поканиха и ГЕРБ, и ДПС, ние се отзовахме като парламентарна група да ги чуем. В предишни парламенти ние също отивахме, особено на ДПС, отидахме на среща в 45-я парламент да им откажем среща. Само се спомнете тогава. Така че етиката на парламента го изисква и според нас това е правилно. Говорихме по политики. Какви са вижданията на ГЕРБ за политическата среда в България и нещата, които имахте ли разминаване да свър... за политики, когато ми, в интерес на истината, това, което те споделиха по отношение на тяхната визия за България, до някъде си препокрива и с нашите идеи, защото като говорихме, ние говорихме какво най-важно трябва да се свърши за хората. Именно. Да се опитаме да намалим цените в хранителните магазини на стоките. Не може в България цената на хляба и на млякото да е 5 пъти по-скъпа от тази Великобритания. Трябва да има нова КЗК, нали така? Точно така, но КЗК, ако има редовно правителство, си влезе в правомощията и да видим има ли логика там, и възможност. Там към ГЕРБ не зададохте ли въпроси, когато става въпрос за КЗК? Зададохме въпроси, по-скоро не зададохме въпроси, а изискахме възможността, ако въобще се води към експертен кабинет и по-широко мащабен кабинет, институциите започнат да си вършат работата и да си влязат в истинската роля. И ако има картелно споразумение между веригите, то да бъде преустановено. По отношение на зелената сделка. Те също изразяват готовност тецовете да продължат да работят, каквато е нашата визия. В крайна сметка искаме да съхраним работа на над 30 000 български семейства в България, отколкото да направя милиардери 30 човека. Защото бившият министър на енергетиката на ПП имаше планове за водородна енергия с Билайн, който също се казва Румен Радев, ма не е президента.
И той беше в основата на тази компания, която искаше да направи милиарди, забележете, на терените, където сегашните тецове. Тоест да ги затворим, си изградим ние водородната енергия с нашия проект и да инвестираме в разкриване на работни места, 5 служители на бариерата и 3 немски овчарки да пазят обекта. Това ли, господин Балабанов, няма да дойдат скоро парите от плана за възстановяване и устойчивост, защото принцип трябваше да бъдат дадени тези пари на наши хора и не можаха да се разберат това ли? Те не идват заради некомпетентността на тези, които управляваха държавата. Тоест, Асен Василев, само се спомнете, докато още управлявахме в коалиция с тях преди да ги свалим, той имаше желание да не се съобрази с мнението на експертите от всички партии и си вкара плана по негово осмотрение в Европейската комисия. Първите пари за какво дойдоха? За ядливите чаши на Саша Безуханова и за фирмите на Кирил Петков и Асен Василев. Няколко милиона по техните фирми от плана. Нищо за българските граждани. И днес използвам възможността с тази аргументирана критика, без да използвам определение в момента към Асен Василев. Виждате докладите на Европейската комисия по отношение на бъдещето присъединяване на България в еврозоната. Нали наричаха Асен Василев мистър еврозона? По време на тяхната предизборна кампания говориха как задължително без нашата политика България ще стане член на еврозоната веднага до няколко месеца, най-късно януари 25. Не, България няма да стане да влезе в еврозоната 25-та година. Ще поискаме втори доклад към края на годината. Ще поискаме, но втория доклад ще отвори възможността. Аз това студио съм го казал. Евентуалното тръгване на България в тази посока ще е чак 27-ма година. И то на база инфлацията. Кой е виновен за инфлацията? Лошия финансов министър, който си казва Асен Василев. Това е фактологията. Господин Балабанов, днес казахте нещо много интересно след срещата с президента. Че може би сте съгласни премьер-министър, ако дойде третият мандат у Има такъв народ, да не бъде от Има такъв народ предложена. Това от кого? Са... Вижте. Така го разбрахме. Отваряме възможността за нормален диалог към всички политически формации. Много е лесно сега да кажа, тези са не съществуват, онези са лоши, тия са престъпници, ония са корупционери, тия са ненормални. Мога да го използвам като български граждан. Но за нас е важно как ще изглежда България и възможно ли е да търсим изход от кризата. Независимо от личните ми пристрастия в момента, защото аз чисто в емоционален план едва се удържам на моменти. И това е нормално, защото виждам пред очите ми едни хора, които злоупотребяват с власт. Но във всяка една от политическите формации пък има и други хора, които са нормални като нас и като вас и си разбират от работата. Те са добри експерти. Ако имаме възможност да водим нормални разговори и да видим има ли воля да си изготви програма по политики с конкретни срокове. Давам ви пример. Цените в магазините ще паднат с толкова процента този месец на тази дата. Хората ще гледат. Примерно, ако не се случи това, спокойно мога да излезе да кажа, вие си провалихте, подайте си оставката. Така е честно. Не е честно подписа ми да стои до този на Делян Пеевски, примерно, и да говорим как ние сме реформирали какво? Българската конституция. За целите на кого? На ГЕРБ. Защото служебният кабинет в момента е на ГЕРБ. И това е абсолютен факт. Само, че тук отговорите трябва да ги дават одет напусна парламента, Христо Иванов. Бред, колко дългосрочен го виждате евентуално този кабинет, направен с третият мандат? Колко дълго биха се водили преговорите за съставяне на кабинет, защото там срокове няма и днес това го казахте. Да не се окаже, че няколко месеца ще се водят преговори. Вижте, трябва наистина да се проведат конструктивни разговори, ако по възможност се върви към някакъв резултат, той да бъде смислен, да не се прибързва наистина, за да може да се даде алтернатива и този кабинет, евентуално, ако въобще, пак казвам, стигне до нас мандат, защото може да не стигне до нас. И ако не стигне до вас, също не го казахме. Дали ако не стигне до нас, при който стигне, ако решат да говорят с нас, ние ще се отзовем. И ние БСП, не сме го... и Възраждане. Разбира се, ние не сме го крили това нещо. Въпросът е, че изхождаме от тяхните тези до момента, които чуваме в публичното пространство, са по-трудни. Тоест, Възраждане да прави анти-ГЕРБ ДПС коалиция е прекрасно и ние можем да говорим с тях в тази линия, само че си преосмислят поведението с ПП и с ДБ, защото там е на нож положението и днес го виждам с очите си. Така че, изключвайки всичките тези варианти, ако вървим към експертен кабинет с третия мандат на Има такъв народ, е възможно да поставим наистина политики с срокове на изпълнение. Съгласете се с мен,
че ако едни политики стават на по-бърза писта и има по-бързи решения за тях, други политики пък отнемат малко повече време, защото не може за два дни да реформираш конкретна система или да штракнеш с пръсти, тази система се събуди по друг начин. Така че нека да има политики със срокове, които да изпълняваме, да видим има ли мнозинство около имате тях. Имате ли ги експертите подготвени? Вече списък имате ли го? От името на Има такъв народ, ние имаме капацитета и хората, с които можем да го направим. За конкретни имена много е рано да говорим. Излезе те ще станат ясно. Излезе името на Николай Василев за министър на финансите. Държали сте на това име, вярно ли е? Първо, това са абсолютни глупости в публичното пространство за това, че ние сме държали да имаме министър на финансите. И изключвам всякакви такива спекулации. Сега аз знам и журналистката, която го хвърли това в публичното пространство. Мога да говоря много за нея в едно близко минало. Не искам да го правя в момента, защото бая такива хора са доста и те са на абонамент ежедневен. Със сигурност. Но финални думи да приемем, да приемем, че всеки има право свободно да се изразява. Имате ги експертите, аз това ви разбирам. От позицията на времето, само да ви кажа нещо за Николай Василев, понеже се познавам с него от много време. Нямаме време, секунди, моля. Добре, последно, дайте ми тази възможност. На светлинни години е от такъв като Асен Василев, чисто в експертен план. Трябваше минат просто 2-3 години хората да го разберат, защото предварително го бяха блокирали. Така че всичко по реда си, но пак ви казвам, Има такъв народ ще бъде последователен. Ще изпълни точно това, което е казано. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Станислав Балабанов от Има такъв народ пред Деня Тунер. Сега следват реклами и вие останете с нас.